Искаш ли ти, да, точно ти, който цъкал на това видео, да разбереш как да станеш по-добър на Brawl Stars? Не търси повече. Не ще ти обясня. Ще съвета как да станем по-добри на Brawl Stars. Преди да започнем това видео, искам само напълно да се абонирате и да харесате видеото. А сега ви пожелавам приятно гледане. Първият съвет, който мога да ви дам, е винаги да играете с приятел. Това ще улесни много повече нещата. А дори ако можете с двама приятели, ще бъде много по-лесно, защото може да си говорите, може да си комуникирате и може да кажете какво кой ще прави. Другото, което има изключително добри комбота, които може да вземете. Примерно първото, което излезе в главата ми е Dynamite Tara, което сега ще видите на това ще екрани колко е добро. Но да, първият ми много важен съвет е винаги да играете с приятел, дори с двама. Това много ще улесни качването ми на купи. Вторият ми съвет е винаги да изберете правилните герои. Тоест, ако видите карта с изключително много харасти, никога не изберете тролър като Dynamite, Тик или Гром, защото просто ще затрудни играта ви. Другото, което е, ако видите на Showdown, никога не играете Пайпър, защото няма да спечелите, ще загубите изключително много купи и няма да се получат. Така че да, вторият ми съвет е винаги изберете правилните герои. Съвет номер 3 е винаги да проверявате Balance Change. Всеки месец с излизането на новия Brawl Pass се появяват промени. Някои намаляват кръвта, други амунициите, така нататък. Така че съветът ми е в началото на всеки нов Brawl Pass да отваряте Google, да пишете Brawl Pass Balance Changes, да цъкате, мисля, че първи или втори ще влезе на екраните и да четете. Защото примерно сега ще пуша някои от сегашните промени. Search от 3000 му става хелта на 3500, Роза има нърв и така че е много полезно да четете Brawl Stars Balance Changes. Четвъртият съвет, който мога да ви дам, който е леко pay to win, е да си купувате Brawl Pass. Brawl Pass е просто нещо, което изключително много ще ви подобри играта, много по-лесно ще направи развитието ви, тъй като в един Brawl Pass не съм сигурен на ще ви излязат колко всички награди, които ще излязат. Но не правете грешка да си купувате Brawl Pass, който е 21 лева, защото не получавате нищо друго, освен 1000 коинс. Пак ще е на екрана ви и 2 скина повече. Така че ако искате да дадете пари за Brawl Stars, единственото нещо, което е хубаво да си купите е 15 лева Brawl Pass, тъй като 22 лева Brawl Pass не си струва, докато тези джемове, които купувате, просто давате пари на вятъра. Ако искате да инвестирате правилно парите си в Brawl Stars, най-важното нещо е да купите Brawl Pass и този, който струва 15 лева. Другия Brawl Pass е напълно ненужен. Петия съвет, който мога да ви дам, винаги да гледате туториали за бrawlerите. Тоест, ако играете Spike, научите как да играете Spike, ако играете Dynamite, научите как да играете Dynamite, научите гаджетите, които да използвате, защото има някои гаджети, които примерно са напълно безполезни, примерно пак ще използвам пример с Spike гаджета, който просто стреля стрелички навсякъде, или както се знам как се наричат, е напълно безполезен. По-хубавия гаджет ще бъде този, който слага както се хилва. Аз примерно играя Spike и в момента съм 27 или 26 ранг с него и е изключително трудно да се научи, защото е изключително труден бrawler, не е примерно както Едгар. Аз съм Едгар и човек, който мрази Едгар играчите. Има някои бrawleri, които са изключително трудно да се научат и ако искате да се развиете в играта, нещо, което трябва да направите е просто да гледате туториали. Не изиска много време и ако искате да станете по-добри, трябва да отделите 10 минути от деня, просто да го изгледате как се играе този бrawler. И последният съвет, но не по важност, е да не използвате ауто. Това може би е най-важният съвет, който мога да ви дам. Това много повече ще улесни играта ви. Тоест, имам предвид, като играете, примерно Роза, Примо или няма значение, те са бrawleri, които не искат да прицелвате ръчно. Но играете ли, които са повечето бrawleri, Dynamite, Пайпър или който и да е Ranger, научете се да използвате да не използвате auto-aim. Така че гледам много хора с Пайпър, които просто auto-aimват. Опитвайте се да предскажете къде те ще, дали ще обърнат назад от посоката си, дали ще продължат напред и стреляте пред или след тях, за да може да ги оцелите. Това много ще ви помогне. Има практис матчове с ботове, това е изключително много ще ви помогне, пък те са ботовете са непредсказуеми и това наистина много ще ви помогне. Така че да, последният ми съвет е да не използвате никога auto-aim. И хора, това беше от видеото, надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.
Пак ви напомням. Ако искате още такива видеа, пишете в коментарите и ще се видим следващия път. Довиждане!